Здравейте, казвам се Нейко Плачков, от 4 години работя в R&M като Product Data Manager и Cat Support. Мотивираме интересът и любопитството от това какво е да работиш в сектора и дали би ми било от полза в бъдеще. Исках да натрупам възможно най-много опит, компетенция и знания в сектора. Няма как да преценя кое ми е било най-интересно, тъй като естеството на работа беше напълно различно и всеки отдел задачите са различни, но през целия стаж интересът към тях беше на 100%. След академията всичко стана по-сигурно, вече на позиция и реално тогава дойде истинското учене и трупане на знания. Бях доста удовлетворен от това, че мога да продължа развитието си и имах някаква дилема, тъй като получих предложения в два различни отдела и тогава трябваше да преценя какво искам да правя, къде ще ми е по-интересно и така. Академията дава идеален старт на човек, прясно завършил университет, тъй като без никакъв опит е много трудно да се развиете като всякакъв специалист, какъвто и да е. Имайте търпение и надграждайте себе си и своите качества. R&M. Yeah.